Здравейте на всички, които обичат риболова и то специално в шаранджийският риболов. Самия язовир предлага риби, които са трофейни и то риби, които дори достигат до 30 кг. И това нещо дава възможност на всеки един риболовец да изпита удоволствие от трофейните риби, които имаме ние в нашата страна България. След като поставих въдиците в работно положение, удари първата риба с един много добър рън. Тази риба излезе на същата стръв. Този лафтър в момента изглежда малък, но дори в много студена вода той работи. 2 секунди е спокойна и след това тя избяга.